Отидохме за медал в Пьонгчанг, но беше изключително трудно. Въобще и направихме каквото беше по силите ни с условията, които имахме там. Те бяха предизвикателство за всички ни. Но в крайна сметка съм много щастлива, че направих втори финал на Олимпийски игри. Това не е малко постижение в моята трудна дисциплина, така че съм благодарна. Сега аз вярвам, че просто ние наистина нямахме спортната възможност, но тя ще дойде. Имам още 3 старта до края на сезона. Аз се чувствам в отлична форма, така че сега ще продължа с кондиционната си подготовка, поддържаща и се готвя за следващите 3 световни купи. За мен първо беше голяма чест, че отидох на 4-та си олимпиада, че успях да се подготвя горе-долу добре и заслужено се класирах за там. Дадох всичко от себе си и се радвам, че бях сред силен отбор. Имахме други успехи, както видяхме, Сани се представи супер добре. И съм доволна, че направих едно достойно каране.